декември е Издислав Стораро и неговия хит Издисфики. Абе, текстът му може и да е на английски, ама орнаментиката му е Димитровградска. Да мога да сбъркаш. И знаем как Стоичко би изкоментирал новата песен на Фики. 50-50. First half, very good. Second half. I'm alright. И цял народ се запита. Издислав. Не знам, може да си го намерят някъде, не знам дали има изобщо такъв човек, който се казва Издислав. Това е абсолютна простотия.